натоварих неработеща администрация. И така, направих пълна реорганизация на административния модел. Поне до толкова, доколкото ни позволява рамката, в която сме поставени. Поне що се отнася до административна реформа, ние, районните кметове в София, сме свободни да извършваме дейности и да прилагаме нашия модел на виждане. След като мнозинството в Общинския съвет отказа да приеме нашето предложение за преминаване на районните инспекторати на пряко подчинение на районните кметове, аз създадох реплика на районния инспекторат. Нарекох го одит и контрол. Отдел, чиято функция беше на първо място да бъде непрекъснато на терен, като на длъжностите обход и инспекция беше вменено задължението да извършват дейности по незаконното строителство и съставяне на констативни документи съгласно Закона за устройство на територията. Това е член 223. И второ, да отговаря на сигнали на граждани така, че да не се допускат просрочия. Това се оказа успешен модел.